Брони фендомът е едно от най-неочакваните неща, които се случи в поп-културата миналото десетилетие. И като преди един истински голям фендом, започнаха да се организират фен конвеншъни. Събития, при които феновете се събират, запознават се, забавляват се, продават неща, събират пари за благотворителност и така нататък. Макар и брони фендома отдавна да премина пика си на популярност, вярвате или не, до ден днешен в много държави се организират все още конвеншъни. В това видео ще говоря за това дали според мен си заслужава ходенето на най-големият поникон в Европа – Галакон в Германия. Ще обсъдя кои според мен са плюсовете, минусите и дали в крайна сметка бих отишъл. Конвеншънът ще се проведе от 5 до 6 септември. Локацията е Бюргер Центрум Вайблинген. Надявам се да съм го прочел правилно. Нека го потърсим на картата за всеки случай. Ето тук е локацията. Това са цените на билетите. Стандартни 89 евро, като това му е цената до 31 март. А когато го снимаме 30 март. От 1 април до 14 юли 94 евро, което е само 5 евро разлика. Обаче това са много пари за билет. От 15 юли нататък вече е 99 евро. Освен стандартния билет, има и билети с допълнителни неща, обаче те вече са прекалено скъпи за мен и лично не смятам, че си заслужават. Сега мисля, че е добър момент да преминем към минусите. Първият най-голям минус е, че изисква наистина много пари. Да похарчиш около 1000 евро за период от около 4 дни е наистина доста. За мое щастие бих казал, че тогава, септември месец, ще мога да си го позволя. Голям минус при конвеншъните е, че е възможно да имат лоша организация и също така е възможно да има различни драми и скандали. За жалост в брони фендома има изключително много скандали, драми и като цяло много проблемни случаи. Особено при конвеншъните. За щастие, доколкото знам, Галакон е един от тези с по-добра репутация. Не са имали такива проблеми, които са имали другите. Така че е доста надежно събитие. Следващият недостатък, за който се сещам, е, че е на непозната локация. До сега не съм престоял в Германия, така че със сигурност ще ми бъде доста объркващо. Особено като си има предвид, че ще прекарам толкова малко време там. Последният минус, за който се сещам, е, че има малка възможност да попадна на хора, които не знаят английски язик. Това е наистина много малко вероятно, а и дори да се случи, все по някакъв начин ще се разберем. А и аз поне съвсем малко знам немски, така че надявам всичко да мине добре. Плюсовете. Първото нещо, което ми хрумва като голям плюс, е, че това е ново преживяване. Нещо, което установих за себе си наскоро, е, че наистина ми харесва просто понякога да имам по-различни преживявания. Да пробвам различни неща, да си давам нови предизвикателства, да експериментирам и да видя какво ще се получи. Посещението на най-големия броникон в Европа ми звучи точно като тип преживяване, което не бих искал да пропусна. Също искам да кажа, че аз обикновено съм от хората, които имат огромни положителни очаквания за това какво ще се случи. Най-доброто за мен е човек да бъде адаптивен, като се приспособява към средата, в която попада и с хората, които се среща. Може да се каже, че не съм като главните ни героини, когато ходеха за първи път на Гранд Гала Пингала. Имаха огромни положителни очаквания и накрая всичко се продъни за тях. В крайна сметка научават, че преживяването е било страхотно, защото са приятели, които са отишли заедно и само по себе си това го прави стойностно преживяване. Колкото и ужасно да беше нашата вечер, това, че сме заедно тук, я направи по-хубава. Всъщност я направи най-хубавата вечер! Друг голям плюс е запознанството с нови хора от цяла Европа. Аз често казвам не съм от хората, които много обичат да се запознават с хора, но в такава обстановка не мисля, че ще имам проблем. И последното положително нещо, за което се сещам, е, че има с кого да ходя, който вече е ходил много пъти на пони конвеншъни в Европа. Това е наистина голям плюс, защото няма да се чувствам толкова загубен най-вероятно. Крайна сметка бих ли отишъл? Ами, вижте сега. My Little Pony, да си го кажем честно, е залязващ франчайз. Поне така на мен ми изглежда. 2025 година беше първата година, в която не получихме никакъв тип анимационно съдържание с My Little Pony от много години насам. Общността става последователно по-малка и по-малка. Да, много е голяма и активна до ден днешен, обаче тенденцията е надолу. Кой знае какво ще се случи в бъдеще, може още повече да залезе и вече такива събития да не се организират. Така че ако сега не отида, кога ще е подходящо да отида? Мисля, че това е наистина най-подходящото време за мен да отида. Мога да си го позволя, има с кого да ходя и е ново преживяване, което ще ме обогати. Или може би не, може да е пълен хаос, не знам. Няма как да знам, докато не отида. Може би имам малко йоло начин на мислене. Това не се прилага навсякъде. Например, нека имам дете. Нали, един живот се живее. Ако сега нямам дете, кога ще имам? Това да имаш дете и да се грижи за него е огромна отговорност, трудност и нещо, което ще ти вземе една огромна част от живота. Затова определено йоло начина не работи. Обаче за такива неща, които са само в период на няколко дни, наистина не виждам проблем, когато човек си е преценил, че може да отдели това време и средства, просто да го пробва и да види какво ще стане.
В общи линии това е, което имах да кажа. Крайна сметка избирам да отида. Ще се радвам да чуя и вашите мнения. Смятате ли, че се заслужава? Съгласни ли сте с моите аргументи? Има ли неща, които пропускам?